Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Днес предстои разпределението на ваксините от втората пратка, която пристигна у нас. 25 000 дози вече са в регионалните здравни инспекции в страната. 4900 пристигнаха във Варна, за да бъдат разпределени в Североизточна България. 5000 бяха посрещнати в Бургас, за да бъдат разпределени в Ямболска и Сливенска област, а 4850 пристигнаха в Пловдив, откъдето ще бъдат разпределени към Пазарджик, Хасково, Кюстендил и Смолян. И започва, продължава, т.е. вакцинирането за фаза 1. Този месец пак ще е динамична ситуацията, защото ще се налага да включваме и от следващите фази вероятно хора, но това ще бъде след като бъде разпоредено от Министерство на здравеопазването. Интересът е голям, да се надяваме, че така ще се запази и да се обхванат колкото може повече колеги и въобще хора, работещи в лечебните заведения извън тях и в извънболничната помощ, за да може да са спокойни, когато си вършат работата. Президентът Румен Радев започва консултации за предприемането на необходимите мерки за провеждането на справедлив и прозрачен изборен процес, който да гарантира правото на глас и здравето на българските граждани, съобщиха от президентството. Държавният глава ще се срещне с министъра на здравеопазването, професор Костадин Ангелов, доцент Ангел Кунчев, професор Красимир Гигов, професор Радка Аргирова, професор Андрей Чорбанов и доктор Александър Симидчиев. 1029 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 10774 теста. Това означава, че 9,4 на 100 от изследваните са заразени. В болница се лекуват 4405 души, от тях 411 са в интензивни отделения. Излекувани за денонощието са 2213, а починалите са 157. Европейската агенция по лекарствата не успя да излезе с решение за одобрение на ваксината срещу коронавируса на компанията Moderna. Предварителната среща на регулатора в Амстердам завърши без резултат, като причини не се посочват. Дискусиите ще продължат в сряда, когато може да се очаква решение. Европейската агенция по лекарствата си е поставила краен срок 12 януари за издаване на препоръка за препарата на Moderna. Положителното решение за ваксината на Pfizer и BioNTech беше взето на 21 декември. Англия е под нова обща карантина до средата на февруари заради нарастването на случаите на коронавирус и риск от претоварване на болниците. Без решителни мерки здравната система ще се окаже претоварена след 21 дни, посочи премиерът Борис Джонсън. Новата карантина означава затваряне на училища. Хората могат да излизат само в крайен случай при отиване на пазар, на работа, за лекарства или при лекар. От края на декември на острова не работят магазини за стоки, които не са от първа необходимост, ресторанти, барове и кафенета. В понеделник Великобритания отбеляза над 50 000 новозаразени за седми пореден ден. Шотландия по-рано нареди да се стои вкъщи. Уелс затвори повечето учебни заведения до 18 февруари, а Северна Ирландия удължи периода на дистанционно обучение. Първи случай в щата Нью-Йорк на новия по-заразен щам на коронавируса открит във Великобритания. Новината съобщи губернаторът Андрю Куомо. Заразеният е мъж над 60 години в град северно от Олбани. Той не е пътувал наскоро и в момента се възстановява. Към момента щатът Нью-Йорк е направил 5000 теста за новия щам и досега е открит само един случай. Опасенията са, че бързо разпространение ще постави на изпитание капацитета на болниците и ще наложи затваряне на региони. Губернаторът Куомо обяви, че ще глобява болниците, които не са започнали прилагането на отпуснатите им дози ваксини до една седмица след получаването им. Нарушителите няма да получават и нови количества. Федералното правителство е доставило 13 милиона дози на територията на страната, но досега са поставени едва 4 милиона инжекции. Ключови частични избори за две места в Американския сенат се провеждат днес в щата Джорджия. Изходът ще определи баланса на силите в горната камера на Конгреса. Досегашните двама сенатори и републиканци от Джорджия защитават местата си срещу двама демократи. Ако статуквото се запази, републиканската партия ще има 52 от общо 100 места в сената и ще може да блокира инициативите на бъдещия президент Джо Байден.
При пробив на демократите, двете партии ще разполагат с по 50 представители и тогава право на решаващ глас ще има избраната за вице-президент Камала Харис. Демократите вече контролират долната камера. Битката в Джорджия е оспорвана. Избраният за президент Джо Байден се включва в кампанията в щатската столица Атланта. Държавният глава Доналд Тръмп е в Далтън за последния си голям митинг преди да напусне Белия дом на 20 януари. И накрая информация за тези, които са на път у нас. Заради авариен ремонт на осветлението от 10 до 15 часа днес, движението в тунел Траянови врата, посока София, се осъществява с повишено внимание и ограничение на движението по активната лента. Още информация ще откриете на сайта ни, знаете, bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение на финала Думата на Павлета Терзийска с повече информация за времето. Добро утро! Добро утро! Валежите днес спират, облачността ще се разкъса и ще намалее. Подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро! Днес облачността ще се разкъса и намалее до слънчево. Предстои в източните райони. Валежите съвсем скоро да спрат. Температурите тази сутрин в повечето места са между 3 и 8 градуса. Вятърът още преди обяд в цялата страна ще се ориентира от запад-северозапад и ще бъде умерен до силен, но до вечерта ще отслабне. Максимални температури между 9 и 14 градуса. На места в планините в сутрешните часове все още ще има валежи, предимно от сняг, но облачността от югозапад ще се разкъсва и намалява и след обяд вече ще бъде предимно слънчево. Вятърът ще е силен до бурен, температури в курортите от 4 до 8 градуса, в района на Алеко максимална температура днес около минус 1. По-голямата част от Западна и Централна Европа днес ще превалява сняг, в Полша предимно дъжд, там има условия и за поледици. Топло ще бъде и в Беларус и Украина, също с валежи от дъжд. Над Централното Средиземноморие под влияние на Средиземноморски циклон ще бъде облачно и дъждовно. Преди обяд все още ще превалява в източните и северните райони от Балканите, в западните ще завали след обяд. Утре у нас облачността отново ще се увеличи, но чак вечерта ще завали дъжд. Валежите ще продължат и в четвъртък, и петък, но с очакваното понижение на температурите в петък в Предбалкана, високите котловини полета на Западна България, в Добруджа и Лудогорието ще завали сняг. Ще бъде и ветровито. В събота вятърът ще отслабне, но ще остане сравнително студено. На места в югозападната половина от страната ще превалява дъжд, а в планините и планинските райони сняг. Толкова за сега. За времето, Хриси, към теб и акцентите от вчера.